Правим коледна питка. Я на конци. 20 минути след като я намазахме с масоци. Слагаме топлото мляко. 2 стопени лъжици захар. Дай да изсипай маята. Шало! И сега ще разбъркаме. Няма да бъркаш сега. Оставяш маята да се активира, да шупне. Ще си пресеем брашно. Да. Ще ползваме... Това е много голямо. Това е много голямо брашно. Малко скрихме витито с него. Брашното е от мелница Климентово. Пипиш! Ще думкам. Не, нищо не думкаш. Много си сладичка. Ох, мамо, чакай. Ама не така. Остави го това там, остави го. После като месим ще го ползваме. Мешаме, а ползвам. Пресяхме си брашното. Слагаме и сол. Не можа. Това хубаво стане. Добавяме брашно. Чакай, аз ще добавям, ти ще бъркаш малко. Бъркай. Бъркай, хубаво бъркай. Дай. Их. Ако не пипне от твоите малки златни ръци, сме за никъде. Да. Дай яжмеш. Мамо яжмеш. Малко така. Стопка. И ще го оставим в таса 1 час. Сега ще го разточим. Месиш сега. Не месим сега, точим. Точим. Не пипиш! Да. Ето, така е най-бързо, лесно, удобно за мързеливи хора. И сега намазваме питката, преди да я сложим да се пече. И сега я слагаме в фърната. Сега ще я намажем с масло, докато е още гореща. Сега я покриваме с кърпа за около 10 минутки. Много хубаво. Мекичка е като памук.